Защо се налага този законопроект? Защото в основата на висшето образование са школите, катедрите от преподаватели. Ние не може да имаме добро качествено висше образование, без да имаме добри преподаватели, добри школи, които да се възпроизведат. А възпроизводството на тези школи зависи от един основен фактор – склонността на най-добрите студенти, завършващи студенти, да се включат в академична кариера. Респективно от способността на висшите училища и научните организации да успеят да ги мотивират да се включат в академична професия. Ако това не се случва в една държава, няма как да имаме добро висше образование. Да, трябва да се направят още много неща и много реформи в системата на висшето образование. Трябва преподавателите да бъдат по-взискателни към студентите. Трябва да искат всяка седмица да учат, а не от сесия на сесия, от изпит на изпит. Трябва изискванията към преподавателите да бъдат по-високи. Но има една базова предпоставка и тя е, че ние трябва да привлечем най-добрите студенти в академична професия. Но днес е много трудно това да се случи, когато имаш за конкуренция много по-платежоспособни работодатели. Може ли завършваш IT специалност, висшето училище да го привлече с 1500 или 2000 лева? Не може, защото знаем какви са заплатите в частния сектор. И затова законопроекта, забележете, той не предлага да се регулират всички възнаграждения. Предлага да се регулират две величини. Едната е минималната заплата за длъжността асистент, второто е докторантската стипендия. Това са двете величини, които имат сигнално значение към младите хора, които избират да се включат в академична професия. И това нещо трябва да бъде, за това нещо ние трябва да имаме базово съгласие. То трябва да бъде нормативно съгласие, бюджетно съгласие, обществено, експертно съгласие. И мислех, че го имаме и на комисия го имахме. И днес сме изненадани, когато една парламентарна група казва: не, ама разбирате ли еврозоната. Сега, ако търсим аргументи, аз ще намеря още по-убедителни аргументи. Защо това ни противоречи на еврозоната? Днес, пак повтарям, на Министерски съвет в 10 и нещо беше гласуван проекто закон за изменение и допълнение закона за висшето образование, в допълнителните разпоредби, на който има една разпоредба, че в срок до един месец министъра на финансите осигурява необходимите средства за прилагането на закона. Тоест, министъра на финансите е намерил 150 милиона за нещо, което никой не го е искал. Дори студентите не са го искали, които ще бъдат положително потърпевши от това. Намерил го е още през януари месец. Това е единствено и само добра атестация за министъра на финансите. Ние имаме министър на финансите, който реализира излишъци още от януари месец и той би трябвало да може да осигури и тези средства. Впрочем, една бележка към господин Сабрутев. Господин Сабрутев, не са 200 милиона. Защото 200 милиона е за 12 месеца. Законопроектът в най-добрия случай ще влезе в средата на май, стават значително по-малко от тези 150 милиона, за които Асен Василев, доколкото разбрах, е имал силно положително отношение. И вие и аз знаем, като хора, които сме се занимавали с бюджет, сме бюджетна комисия, че централният бюджет има две части. Едната е видима, която е в алинея 5 на член 1 на закона за държавния бюджет, и една невидима част. Асен Василев ще осигури тези средства точно от невидимата част на бюджет. Как така за едни предложения може да намери 150 милиона, а за друго предложение не може да намери 100 милиона? Забележете, 100 милиона или айде 100, може би 110, 120, които една голяма част от тях са формирани благодарение на предложения на колегите от ППДБ. Тоест, вашите колеги са предложили тези средства. И е нормално всички членове на Комисията по образование и наука да искат всички в системата на образованието и науката да получават повече. Това е напълно нормално и вас и нас не може да ни обвинявате в липса на бюджетни ценности. Бюджетни ценности трябва да проповядва финансовия министър. За съжаление, ние за първи път в историята на България имаме финансов министър, който няма никакви бюджетни ценности.